Днеска направим втора тренировка. Ако ме гледали предишния клип с първа тренировка, 4 упражнения, едно за крака, едно бутащо упражнение, едно дърпащо, едно за корем. Днеска същата структура, но за да кажем по-напреднали. Ако изпълнявали тая тренировка 2-3 седмици, пак как следваща стъпка научим 4 нови упражнения. Първо упражнение, пак почваме от долна част, това нападе. Но нападе понякога, задни напади трудно да правят пак хора, кои нямали опит, няма координация и им трудно. Ще ползваме някаква опора. Примерно за най-такава хубава опора може да ползваме нещо, как това казва? Стълб или как това казва? Желязо ползваме. Държи в опора. Правим здраво натискане с пета. Правим една стъпка назад, леко наклон, докосваме с коляно. Може да помагаме на първо с ръце. Тяло държим в нейтрална позиция. Нито чупки, нито корема навътре. Нейтрална позиция. Наклон, докосваме коляно. Тук цяла тежест стои на пета. Не вдигайте пета, цяла тежест, хубаво с пета натискаме. Такива на всеки крак по 10 повторения. От 2 до 3 серии, може горе-долу една минута почивка давате, защото сега няма голямо натоварване. Вие ни правите напади с 60-70 кг. Това първо упражнение. Второ упражнение, това. Но това е уреда заед, ще покажа по-късно. Сега ще минем тук. Ще правим лежанка с дъмбели. Ако правили лицеви от високо, следващата стъпка, какво може да вземете? Вземем по вашата способност 3, 5, 10 кг, но в начало по-добре да усвоите техника. Правим това от постелка. Лакти държим залепени, без отваряне на лакти. Лакти залепени, лопатки залепени, малко събирате лопатки назад, да разтегнем малко повече гърди. И само правим движение нагоре в паралела. Не правим настрани, не правим към глава, към крака, точно над гърди. Докосваме трицепса лакът до пода, нагоре. Не заключвайте става горе, защото да не травмирате лак. Винаги леко сгънати ръце. Сега ще покажа трето упражнение. Трето упражнение е корем. В първо видео аз показвал сгъване за повече горна част за корема. Сега ще покажа за долна част. Тук много основен момент. Лопатки стоят горе. Да нямаме чупка в кръста, защото може, виждали как правят хора, така. И много движения в кръста и така може да прецакате кръста, да получите травма. Затова лопатки горе, поглед напред. Ръце за удобство може да сложите тук. Опускаме крака до там, къде ни отлепваме корема и нагоре. Ако така трудно, може с сгънати прави. Важно да има движение от бедра. Не да движение в колена, а движение бедра прибираме към корема. И последно упражнение. Да. Да покажа даже там. Първо видео сме имали вертикално гребане. Сега трябва да има и хоризонтално. Едно. Сега. Няма значение, има много уреди в фитнеса. Може на TRX, може на халки, може на един уред. Смисъл хоризонтално гребане. Ако на такъв тип уреда залепваме корема и основно движение, събираме леко лопатки назад и движение идва от рамена. Вие не тръгвате с сгъване на бицепс, а тръгвате точно от движение на лопатки, на рамена и после само малка част работят бицепс. Пак разтягане, тръгват рамена, лопатки, малка част работят бицепс. Напред правим вдишане, надърпане, издишане. Всички тези упражнения, 4 пак, от 2 до 3, понякога може 4 серии, от 10 до 15 повторения, трябва да правите в идеална добра техника. Да усвоите техника първо и после може да надграждате килограми. Ако харесвало, може да сложите лайк, последвате канала и може, ако има някакви идеи и въпроси, да ме питате в коментари. Чао!